Здравейте отново! Здравей България е ред на репортерския ни сериал. Тази седмица той е посветен на проблемите при монополните услуги. В първите 3 серии говорихме за тока, парното и водата. От казаното стана ясно, че проблемите в тези сектори са много, а според хората монополистите безнаказано нарушават правата им. По този повод няколко пъти беше спомената Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Какво представлява тя, как работи, ще разберете от четвъртата част на репортерския сериал на Екатерина Анева и операторите Ивайло Георгиев и Петър Трасиев. Монопол. Пазарна структура с строго определен единствен продавач, който произвежда продукция без близки заместители. Монополът е пълно отрицание на конкуренцията. Ако една единствена фирма предлага и продуктът или услугата няма заместители, това е абсолютен монопол. Неоспорим факт е, че за по-голямата част от българите разходите за ток, вода и парно представляват 2/3 от семейния бюджет. Това ги прави непосилни за повечето хора, а още повече, че те се увеличават всяка година по няколко пъти. Вече сме свикнали постоянно да чуваме как топлофикациите, водоснабдителните дружества или дадена електроцентрала са заплашени от фалит и искат увеличение на цените пред Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Тази комисия може би трябва да се нарече комисия за повишаване на цените, тъй като реално, като погледнем, схемата е една и съща. Следват изявления, че такова нещо не може да бъде допуснато, че ще бъде обсъдено и нещата започват да се проточват, докато в крайна сметка се реши, че увеличение има, а хората го разбират по набъбналите си сметки и невъзможността да реагират по какъвто и да било начин. А когато даваш повече от 60% от доходите си за сметки, е нормално да се замислиш защо е така. Тук няма трудност, ако човек желае да разбере как това нещо се става, да влезне в нашия сайт. Всеки обаче изпитва на гърба си не само повишението на цените, но и ясната демонстрация на надмощие на монополистите. Монополистите живеят с усещането за безнаказаност и това ги кара да бъдат доста така агресивни спрямо правата на потребителите и смятам, че държавният регулатор трябва да бъде доста по-строг в налагането на санкции. Те от някъде трябва да дойдат. Това от някъде винаги се плаща от крайния потребител. И затова ние сме много предпазливи в размера на тези санкции. От тук има два варианта. Да продължим в духа на задочен спор и взаимни обвинения или да се опитаме да ви разясним има ли реален контрол над цените на монополистите и как точно се упражнява той. Според Закона за енергетиката и наредбата на Министерски съвет, Държавната комисия за енергийно и водно регулиране или накратко ДКЕВР е независим специализиран държавен орган, който осъществява регулирането на дейностите в енергетиката, в водоснабдителните и канализационни услуги. Комисията е от 13 човека. Всички тези дружества имат общи условия за работа с потребителите и наше задължение е да следим тези общи условия как се изпълняват. Като цяло енергийната и водна система в България е изключително устаряла, което е и основният проблем при регулирането, както в законодателен аспект, така и ценово. Водопроводните тръби в цялата страна са стари, с големи загуби, което е един от основните проблеми за водоснабдителните дружества, които без съмнение не могат да ги подменят, но пък и не правят опити. С това си извинение те постоянно претендират за все по-високи цени. Всеки, който желае, може да се запознае с начина на формиране на цените. В енергетиката, като че ли проблемите за потребителите са по-малко, а перспективите не чак толкова черни. За поевтиняване на тока и дума не може да става, но поне до дефицит няма да се стигне. Друг е въпросът, че в този сектор инвеститорите най-много се оплакват от законодателната база. Но как все пак се определя цената на тока? От добив на горивата, тяхната цена, производство, пренос, разпределение, тези разходи намират отражение. При парното положението с ценообразуването е още по-комплицирано. Основната причина продължава да бъдат големите загуби и постоянно увеличаващите се разходи на топлофикационните дружества. От една страна природният газ в световен мащаб поскъпва драстично, а от друга тази услуга е проектирана да бъде без конкуренция и именно това я прави ефективна. С отказването на голяма част от потребителите обаче загубите значително се увеличават. Така се стига до парадокса, че или редовните потребители трябва да плащат повече заради нередовните и некоректните, или пък който няма парно, пак трябва да плаща.
Това обаче като че ли не се отчита от Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. За съжаление, моите наблюдения показват, че Комисията по енергийно и водно регулиране не е прозрачна и решенията, които взима, не са ясни откъде следват. Затова едва ли е възможно да разберете философията на ценообразуването и няма как. Това е сложен процес. На практика самите процедури в Държавната комисия, самите законови процедури са до такава степен сложни, че дават много малко възможности реално за обикновения човек да окаже някакво въздействие върху решенията на комисията. Сега е моментът да обясним етапите, през които минава промяната в цената. Публично обсъждане, последвано от официално заявление от компаниите, разглеждане от обществен съвет, съставен от работодатели, синдикати и потребителски организации, сформиране на работна група, която прави доклад, открито заседание на комисията и отново обществено обсъждане. И след цялата тази публичност, крайната цена се определя отново на закрито заседание. Част от решаването на проблема е всичко да е прозрачно, целият процес да е прозрачен. Непрозрачно ли работи комисията, взимат ли се лобистки решения, има ли реална защита на потребителите, да очакваме ли нови скокове в цените? За всичко това ще говорим утре на живо с председателя на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране Ангел Семерджиев.